самото начало Костадин Щерев направо махна предницата на Тодор Славов. Искрен Маринов води, следван от Диана Стоянова. Трето място за Костадин Щерев, който сега отново опитва доста агресивно да атакува Диана в забоя. Искрен Маринов се възползва от тази суматоха в началото и е първи в момента. Искрен Маринов, Диана Стоянова, Костадин Щерев, Тодор Славов. Много са близо един до друг всички пилоти. Диана се завъртя, удари Костадин Щерев, той директно мина през тръвата, както и Диана. Тодор Славов също на тръвата. Сега ще опитат да върнат веднага Диана Стоянова на пистата останалите. Всъщност освобождават пистата. Води Искрен Маринов, Костадин Щерев, Тодор Славов. Трябва много да внимават в този участък, специално пилотите. За съжаление, Диана Стоянова е аут. Аплодисменти обаче за Диана Стоянова. Тя стигна до финала. Води Искрен Маринов пред Костадин Щерев. Трети за сега. Тодор Славов. Наистина много трудно състезание. Да видим дали ще успее Костадин Щерев да застигне Искрен Маринов, както направи в предишната серия. Здраво настъпва кръстата в края. Много близо един до друг. Много Искрен Маринов и Костадин Щерев. Доколкото видях от тук две обиколки до края. Много са близо първия и втория. Искрен.
Ето, че вече дойде токът при нас. И успяхме да се включим, макар и след състезанието. Сами видяхте каква голяма драма. Искрен Маринов в крайна сметка първи, въпреки че Костадин Щерев по едно време успя да го изпревари. Ето го на триумфарна обиколка. Аплодисменти за Искрен Маринов.